Хора, снимам втора част от сватбата. Гледайте първа част, ако сте гледали. Да не забравя втора част. Елате тук. Елате спокойно. Ето тук на диванчето, няма да трябва да Ели, знам, че ще го гледа, затова го гледай. Опа, чакай. Тук се чуете, защото това е гледал тук. Не е трябва. Изчерял да След минаха ме едни хора, които са ми много познати. Мисля, че съм ги виждала някъде. Показах ви ресторанта, гледайте първа част. Показах ви малко ресторанта. О, не ви показах къде ще се булгата и младо време. Ви показах. Ето тук да ви показах. Не мога да ви покажа. Вижте, трапезът ми ръчата, защото сега ще хвърлям цветя. Ще бъда на входа. Здравейте! Ще бъда. Чакайте. Хора, чакайте се. Да видим да идва булката. О! Тъмно не може да фокусира камерата. Тъмно не може да фокусира камерата. Опа. Не идва булката. Още не идва. Мале слага Богу. Може да ми се притесни. Ще хода я посрещам това. Вижте. Това е красива свия. Има свестичка вътре. Има много красива свеста. Има свестичка. О, вижте. Това е сигурно за мен, че тук къде ще ритат и ще трашкат чаши. Ще удрят чаши в земята. Сигурно заради това. Ванеса, какво правиш? Снимам какво. Бип. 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 Отивам да ми сложат изкуствени ногти и се връщам. Ела. Отивам мамо да ми сложат изкуствените ногти. Как ми ги сложи. Айде. С видим как ми ги сложи. Хора не можахме да сложим. Не можахме да ги сложим. Да! А пак да сложим леличка. Ако сте гледали първа част, това е така леличка. Али малко я направих първа част, да виждате. Ванеса, снимам клип. Може само да гръбчиш, как ти беше служил там. Ай, обличи го, айде. По-лесно. Само, че някой трябваше да набува Хора вече слагат красите. Вече слагат красите. Вече ще ритат менче. Чуда се кой. Много яко. Много ми хареса. О, че тук нещо ми се изтърчи. Нещо ми падна пред чашката, преди да решават булката. Тази бенка тук много ме дразни. Сложих си руж. Расула обаче се вижда. Не можах да сложих си много малко, защото не можах да дишам тази четка, защото тя беше много стара, застаряла и не знаех къде ми е другата четка.
И много ме дразни Фонджи от една да запомня. Цвети, снимам клип. Снимай. Цвети? Цвети, къде отиваш? Отивам да взема чашите. Защо? О, там имаше човек, вече го няма чу. Чакай. Вижте барабаните. Стъдра банкета. Там е първа маса. Ще ви покажа. Това е първа маса. Това е пета маса. Това е... не знам коя маса. Съд не пише. Това е втора маса. Това е трета маса. Това е четвърта маса. Има ли други? Да. Тази къде? Не знам кой. Okay. Така. Ето тук. Осма маса. Върнете сте до нас осма маса. Та маса коя е? Дай да кажем. Не. Не знам коя е масата. Добре. Не знам, че е там, не е сложила нищо. Мога да ми къде е да видя. О, тук ми се разплита. Вижте ми през чашката всъщност. Тук съм някак. Правда, защо? Тате, дойде ли булката и младоженеца? Елата, аз ще ви покажа. Да, аз знам как. Елата. Вие сте точно до нас. Браво! Ето тая. Е тая маса. Е тая маса. Да, ето. Тук пише. Не знам. Ето тук. Няма имена, нали? Тук трябва да сте сигурно. Не знам. Би трябвало да е. Хора. Ела, мамо. Ще спирам видеото и май ще правя трета част, като дойдат булката. Хайде, като дойдат булката.